И здравейте хора, аз съм FireBG и днес играем Build Battle. И темата е легло. Да видим сега какво легло ще направим. Не съм много добър строител, но да. Така. И може би за завивка ще използваме White Wool. Така, кое това не се знае. И защо е тук, също не се знае. Започваме. Преди малко играх. Бехме едно в едно и моето спечели някакво. Има някакъв крипър. Най-много да дойде и да ми гръмни къща. Леглото. Ако въобще се получи нещо. И да го пробваме. Не може. За наша радост. Понеже като ги знам сървърите, може и той да стане. Така. Това се предполага, че е матрака. Разбира се, ще го запълня и вътре. Няма да остане. Така. Да, долу-горе изглежда като легло. Сега тук ще направим една възглавница. Ето така. За завивка какво да използвам? Понеже това не изглежда добре. Може би... Не, наистина не знам какво. Може би това. Но, защо си взима въздух? Добре, не е въздух. Така. Трябва да има едно блокче разстояние, не може да ги сложим. Всъщност тук няма да има ето така. Тук в средата мисля да сложа тези, но да бъде синьо. Тук. Тази възглавница не ме удовлетворява. Мисля да... Не знам как да го направим. Всъщност, точно така ще бъде. Само че от тази страна... стига. Има една много добра идея. Тук ще бъде бяло. И тук ще бъде синьо. Така. Ето тук ще бъде червено. И ще стане нещо като човече. Но всъщност това ще бъде легло. Така. Чак пък да човече, но... като цяло ще е това. Да. Може под леглото да сложим паяжини.
Но не ни остана време. Както и да е. It's hard. Това е неговото легло. Ами добре изглежда. Той е копирал това, но това блокче тук. И да кажем, че е добро. Така, това е на другия човек. Мисля, че сме 3 или 4. Еми... Тук има някакъв скелет, който не знам какъв е. Да кажем, 4 точки да му дадем. Това е моето. Дотворение. 3 точки. 4 точки получих от единия. Другия не го знам. Еми ето това легло печели. 3 сме, да. Той също иска това да си го щупне, но няма се получава. Ще изгрем още една игра. Съжалявам, че сме малко хора, но какво да се правим? Аз сега някой се сети да ми пише по скайп. Аз влизам тук, където са 4 човека. И разбира се, ще падна. Много съм измислен. Да. Сме 5 човека. Така, ще пусна клипа отново, когато започнем. И хора, здравейте отново. Този епизод по принцип трябваше да бъде 2 или 3 билд батъла. Но понеже на билд батъла никой не идваше. И затова се наложи Skywars. Да видим какво ще направим. Да не ви омръзне Skywars-а. Но след няколко дена започвам GTA 5 онлайн. И така. Този сервер се казва iPlex. Ето тук горе. Пише. Така. Имаме Diamond Match. Имаме и въдица. Така, този сервер не е бъгъв. Хубав е. Така, тук скачаме. Тук явно няма човек. Само панталони ми се падат, поне един лък намерихме. Обувки, въдица. Това ще вземем. Това ще сложим. Така тези. Нямаме блокчета много. Имали сме и chestplate. Тръгваме към центъра, ако това е центъра въобще. И ако ни стигнат блокчетата, надяваме се да ни стигнат. Но според мен това не е възможно. Криза просто. Криза. Да, нямахме никакъв шанс. Сега. Всичко ще стане много бавно. Ще изкопаем малко на какви нубства трябва да правим, за да съберем блокчета. Не е истина. Събрахме още 7 блокчета, да видим докъде ще стигнем с тях на помощ. 5 играча, мисля, че никой още не е срещнал никой. И тук що някой си полетя здраво. Ето в първия ни опонент, който видяхме. Цели го с лъка. Той ме цели с снежни топки. Така, ще използвам
Тук малко да покопая. Понеже нямаме никакви блокчета. Този човек дали ще дойде насам? Май да. Тоест, може и да не дойде. Но пък това е негов проблем. О, доста демидж ми взе с този лък. Аз имам още малко стрели. Не, глупавата паяжина. Винаги съм мразил паяжините. Така. Тук има ябълки. Тук съм имал ледър. Тук сме имали блокчета, ама съм много заспал просто. Не проверих. Нямаме яйца. Което е лошо? Нито с нещо тук е. Еми, той не го знам къде отиде. Не го виждам за сега. Тези блокчета са гадни. Опа. Опа. Ето къде е нашият приятел. Аре, приятел. Ела насам, бе, брат. Аре, ламянов едно, бе, брат. Аре, нямам с колта събори. По дяволите, много съм зле. Много съм зле. Второ място. Просто нямам думи по колко ретардски начин паднах. Още една игра ще изиграем. Няма как. Просто ще умра от яд. Че по този ретардски начин се хвърлих просто. Ей така, скимна ми да се хвърля. Ере бе, мен. Ето е този ме уби. Идвай за реванш. Къде ме ходиш? Ето тук крейзи. Някакъв мап крейзи. Да видим дали някой ще влезе въобще. Не, никой не влиза. Еми хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете коментар, лайкнете го и се абонирайте, за да ми следите кога качвам. И бай-бай!